então. Pois é. Eu... Yeah.
Поляка, спокойно. Газ? Газ? Бра. Майко, я го. Трябва да свикна. Фича направо сбучена. Нямам право. Право? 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 Само клетва. Боже, грани спира задно. А? Грани спира. Това до край, бе? Това е обувато. Че до край? Аха. Ето дай газа. Thank you.
Давай, пак! Давай!
Блять.